О, Мравкена, къде се запътила, ма? Къде? Към двора. Шегувам се. Отивам към пазара да си купя малко липа, дренки. Ясно? Да, ясно. А ти какво правиш сега? Какво правя? Седя и дремя. Така ли? Ти си поне много добре. Да, добре съм. Добре, айде да не те прекъсвам. Айде, отидай да си пазаруваш. Аз вече да пазарувах. Добре, айде. Какво да правя? Провървях път, проследих я и намерих къщата й. Ето я. Тя си мислеше, че е много лесна, а? Аз ще я проследя. Тя ще влезе в банята, ще се заключи, защото ще се къпи. Аз ще отмъкна златото. Мисли си за голяма работа, а? Хич не е такава. Ще види тя. Рой!